Здравейте, потребители на YouTube! Днес реших да поиграя Happy Wheels. Този път играя с един мой приятел. Кажи здрасти. Да, ето. Так ще играя от браузър Levels. О, абе, намерих това нивото, където... О. Абе, не мога да хвана тази топка. Хвани топка. Абе, тъпа топка, искам да те хвана. О. Така. О, аз още редитира. Какво стана, бе? Да не те разчлениха току-що. Детето ми умря. Колко impossible е? И аз при мен да потърся такова. И при мен има такова, бе, и аз съм си промнал същото май. О! И аз се опитвам да го мина. Ма тук те стрелят с стрели, нали? И ти това го играеш. Аз съм с този колелздача. Още е жив, бе! Колелото върви. Да. Колелото върви. Метнах с 20 стрели надолу. Умрях. Това много трудно беше. Cool. Мале, как се самоубих. Не, бе, пак ли се отрепах, бе? Я има ли май свърля, ево? Джая... Save you family, я да го видя това ниво. Къде е отидала? Айде, пребих се. Аз по някакво ниво тест.
Какво беше това тъпо ниво, бе? Така. Хе-хе, тъпъста. О, я ще бия! Могате! О! Мале мил! Аз съм вратар! О, да! Не! Що си... Къде отидох? Уи, ще спася! Да! Уи! И аз избрах някакво 100%, че не мога да се мине. Сега ще вие дали не мога да го мина. О, наистина изглежда доста трудно. Подскачай, давай. О, това не мога да го мина, бе. О, не, смазаха ме. Стигнах до ревел. Ники Долев пък чак сега се появява на линия. Омък. Как може да се появи толкова късно? Жив съм. Еми аз ще приключвам крипчето някъде след 1-2 минути, защото се трябва са по 10 минути. О, гати нивото. Много интересно. Аз в някакво ниво само с въпросителни. Я да го видя какво е това. Гати. Много бързо е. Уи. Дюк. Не бе, за какво направих, бе? Абе, искам напред да отида, бе. Еми, това беше от крипчето. Харесвайте се, абонирайте и до следващия път.